Ще чакаш да звъна 112, да им обясня, че има престъпници, които ми откраднаха парите и да викам помощ. Стой. Давай. Момент, Габи, миличко стой. Габи на Батко получава микроинсулт, сега заминава особено в сърце и мозък, знаеш? Габи звъни. Ало? Добър вечер. Извинявам се, но предния път свързах с някаква жена от линейката и тя ме напсува и беше много вулгарна, ако разговора се е записал. Просто адвоката ми ще предприеме съответните юридически действия. Сега бихте ли ми изпратили линейката? За Словейко, блок 53. Как за какво? Не, идвала, стана вече 6 часа бера душа. Бихте ли я пратили, бихте ли се верифицирали, как е името, млада госпожица? Окей. Тихо, брат, лошо ме, моля да се съобразя. Баско, дай ми един компрес. Баско, ще дадеш капчета. Не, това компреса, Баско, не е магнезия, моля да дай. Баско, дай не го трива. Батко, помагай, умирам. Габи, искаш ли да го видиш това на WhatsApp? Тия педали не заслужават. Това на някой мисля, че му е лошо и сега заради тебе ще почувстват някой. Това му изчезна гласа. Аз съм по-голям. Дел с WhatsApp. Ако някой умира, то човека ще умре, докато ли не да дойде. Най-добрият българин, дето храни инвалиди с 50 по сафарите, те ли му пращат пари? Ало, добър вечер. А може ли да слушате конкретно ви казват какъв е спектър случай, какъв е адрес? Словейко, блок 53, Бургас. Става въпрос, смятам, че ще получи инфаркт. И отделно... Да. Защото имам сърцебиение и почва да се задушавам. Какво заболяване имате на сърцето? Нямам заболяване на сърцето, но според мен това е от титма напръска това момиче, една приятелка с спрей за мечки. А как ти не беше под домашния арест? Сега съм много възпитан, полицаите бяха на адреса. Полицаите. Полицията вече идваше. Те ми казаха, инспектор, не ми крещи, бе, батут, не ми крещи, защото да претеплят болницата, майка, че не ми вика, има курво. Има, слушай, какво ти говоря, защото аз ти плащам заплатата с капа на курво, ще намеря имената и ще махна ти главата ми дил. Слушаш ли ма сега? Тази затвори. Гледаш какво става? Не бях ли възпитан, Габи, кажи. Сега, ако има проблем, наистина какво правим? Габи, чай моето момичето. Добре, аз не мога да разбера, наистина, ако умираш, няма ли да дойде? Да, 6 часа ми отказва спешна помощ. Ма това не е нормално. Да. И дай другия апартамент и да дойдат. Звъни да. Просто ти ще говориш, а боня сама с форми. Адреса го знаеш? 53 пъти, четвърти. Моля ти се, брат. Брат, не смешно. Задушаваш се, имаш реликви и това ти са дължни, но то не е смешно, брат. Брат, то не е смешно. Аз съм платил 100 000 евро на тази държава, те ми пращат една линейка за 20 евро разходи, разбираш. И някой дебел в курва. Дай да ми звъним, аз ще изляза, ще ги взема в офиса. Мога да ще ме напача и пенсиите, ще мога да молец. Толкова, брат. Слушай, според теб аз нямам ли право на безплатно? Габи! Ако си плащаш здравните осигуровки, ти си нормален човек, за какво да не дойде ли? Разбираш ли? Той 70 евро на месец, ще ви видих. Завърши го, брат. Да! Ти ще водиш лайф, аз ще отидеш ми направят начки стрижки и завършна. Какво смееш, брат? Ма не, бе, аз съм болен човек. Иван Колев, пробационен ми казва, викаш ги, няма проблем. Брат, аз съм арестант, бе. Как ще получам помощ от доктор? Питам да. Видиш ме, че и това да. Аз съм в болница. Не, бе, не се tukне. Нагара се телефон. Пишат ми, не го слушай. Не, аз имам втори телефон, приятели, и сега ще бъде с втори глас. Yes, of course. Лучко, пили, този телефон е много байтов. Я не отивам да си лягам, оставям. Лягай, моето момиче, и
Да, после аз лягам и това. Стефан, между другото е тук, написа коментар, питай го защо аз съм на море от 2 месеца, а той е в килията с цимента. Хубав въпрос, Педро. Али, брат, е логично. Слушай, само не ми хареса, че ти се проява за малко пари. Стефшо, не ставаш, брат. Ти си един мръсен лепрекон, гном. Ти не ми върви на джуджета, не случих на джудженца. Ти си Йовко Тихов, 3, педалчо. Здравей, Розов, 3. Не мога просто. То педал един път не дойде на визитация. Дойде, вземе випаш от моя мек хуя на мек края, не забина има, остави мен да бъда аз мек. Бах тия вера. Чули ма? Габи, чакай, Габи, той не е бал теб. Какво? Стефан не е бал теб и затова да ми се сърви и да ни идва и вие се Не. вече двамата. Не. Вие ми изневерявате? Не ти изневерява, кой ти изневерява, ти добре ли си, тътъл, мерси. Не, Габи, ти за мен вече не значиш нищо, казвам се. Пак Апостол е виновна, винаги аз съм Ние ми виновна. разби сърцето, цяло лятото чакали да дойдеш да ти изпия колата по големите цици, а ти... Това е добре. Аз не трябваше да се отнасям с теб като нормално момиче. Не трябваше да се отнасяш така, както се отнасяш с всички. Това ти беше грешно. Ти извърши върховния грех, се наеба Савера ми на главата ми. Докато... Не съм се наебала Савера ти. Аз съм Джинги Би, демона на империята, създавам комитети в цялата държава, а ти се ебеш с Поп Кръстю. Добре. Габи, възикам се сега, ще кажеш утре, то сме еба мамата. Ти малко забравиш си в TikTok и шоу говорим и той. Добре, чувствай се, аз отивам да говоря вече истински вулгарност. Айде, добре, действай си, лека нощ. Вече това онова, само не съм виждал зърната. Ти дали са така капачка? Не са така, спокойно. Компотена или бирена? Само това ме интересува. Какво? Компотена капачка ли имаш или бирена? Не знам какво е това. На зърната, ма, кое е това? Какво на зърната? Голямо зърно или бирена? Не голямо, не. Хубаво зърно, добре, чао, Пратя една техническа делта Уно и това. Ай. Свършваме, не е мъжи, са и такова, Добре, така, продължаваме напред, колеги. Показа. Big outlet for the mountain. Я го видим този колега. Не бе, Джоков няма работа тук, какво свободно място. 40 бяха. Бургаста ли? Брат, О, сега, Колев! Тя с двама То педала става съм тук, ще ги наркомане! оставя да се любят сега. Как е Изчезва педал да наркоманче се любите долу? сега. Чакай. Махам го копелето, махам го. Махна го, брат. Жора, слушай, лошо ми е и 6 часа не ми пращат бърза помощ, псета. Една дебела на само ми вика, си го набутам всичките дупки. Моите такива ни възпитани е такова по 112. The conversation is being recorded. Бах ти букута си. Жоро... Извика, стой. Какво ти е лошо тя? Какво стана? Получаваме, нямам чуш, че получаваме микроинфаркт. Да. И шмърках 5 грама магнезия, защото се шашнах се на страх от полицайите и сега ще умра. Със здравната карта ги редих и сега кой? Никой. I'm under house arrest. Жоро, помагай батко. Батко, помагай батко. Батко ти е в една планина, виж, батко ти е на палатка. Батко ти е пълен психопат. Най-големия тяната. Остана Цирков, те ми пращат спешна помощ. Ти имаш 1000 да звънат на 112. Жоро звъня на полицайите. Звъня на полицайите, виж кой иска да се качи. Виж. Нарушавате градски уредби. Брат ми близнака. Аз не нарушавам нищо, аз се возя и си плащам. Брат, Боян до 10 дни се вози гратис. Това Боян, бе. спирате, че Боян Малашев. Чингетър го спирате. Те са го спрели полицайите. Те са го спрели, бе. Добре, снимай ги на лайв, бе. Ама не е през моя лайв, бе. Добре, ако искаш да направим дисконектът, искам да ги заснемем. Къде им без униформата? Я се вкорс. Ало, да. Ало, Ричи, бутех авто. Полиция! То пак е звъни на 112, На че. 166 път. Тези хора са мафиоти! Аз имам нужда от държавата. Слушай, ти като те Я изпраскат нямам сега един 5-6 евра, дет звъниш на номерата, ще видиш, че. Да ме изпраскат и 10. Ще имам един подарък за тебе, да знаеш. Имам много хубав подарък за тебе. Оп. Да, бе. Нямам представа. Какъв ще е подаръка, брадаре?
SMG. Може ли да се отвориш, за да видим черватите? Момент.